Михаела не показва истинските си емоции на Марин и точно това може да провали отношенията им. Забелязахте ли, че тя има два напълно различни типа поведение? Когато е с Марин, е много премерена, използва смекчаващи думи, не го притиска. Изглежда като жена, с която е лесно да бъдеш. Разбирам те. Добре. Естествено, че те разбирам. Виж, не ти държа сметка. Искам наистина да правиш това, което сметнеш за добре. Всичко е наред. Искам да започна там, че всичко е наред. На теб как ти преминават срещите? Добре ли си прекарваш? Добре, визираш нещо конкретно ли? Не, Добре. абсолютно не. Каза си на себе Справяш си. се много добре. Но това не е истинската картина. Когато той не е там, се появява нещо съвсем различно. Ревност, съмнения, сравнения с другите. Тази среща, какво беше, и богатите не могат да си я купят. Вау, супер! Подочух, че румито имала някаква тактика. Аз се надявам да получа някакво обяснение този път. Не аз да отида да го питам какво стана, той да дойде да ми обясни какво стана. Не може да си говорим някакви неща на коктейла, да му казвам как, нали, все едно винаги ще има човек, който ще го чака и да ми се отвръща с нещо подобно. И някакси аз го имам това, че той злоупотребява в момента с моето търпение. Нейните емоции не изчезват. Те просто се местят там, където той не ги вижда. И това не е случайно. Когато харесваш някого, започваш да филтрираш това, което показваш, за да не изглеждаш твърде много и да не го отблъснеш. Тя не комуникира това, което чувства, а това, което мисли, че ще бъде прието. Когато искрено казваш, че ще чакаш някого, ти не поставяш условия. И ако после се дразниш, че той злоупотребява, показва, че си очаквала нещо в замяна. Точно тук идва разминаването. Марин вижда само едната й страна, но притесненията й остават скрити. А когато една връзка започне така, тя изглежда спокойна, но остава повърхностна. Не ти се сърди. Ще приемаш този среден ключ. Приемам. Защо казах, че не съм сърдита, като съм сърдита? Михаела прави нещо, което много хора подсъзнателно правят. Опитва се да бъде правилният избор, вместо да бъде истинска. Според вас, това ще й помогне или с времето ще я отдалечи от Марин?